Сега продължаваме от нашето студио. Казвам добър ден на господин Веселин Петров. Добре дошли. Добър ден и на вас. Да кажа на нашите зрители, че вие сте магистър по право, но по-важно е къде работите, за което ви поканихме. Ръководител на отдел актуализация и текстообработка в Сиела. Сиела Норма. Всъщност това е цялото наименование на фирмата. Сиела Норма АД. Сиела Норма АД. Добре. Да кажете няколко думи сега за това каква е същността на вашата работа, за да запознаем зрителите. Може би много от тях не знаят за какво говорим в момента. Ами, първо, ако позволите да кажа няколко думи и за самата фирма, която наистина повечето хора я познават просто като Сиела, но всъщност името е Сиела Норма. Като това Сиела Норма идва след сливане с една друга фирма, която е на пазара още от 1985 година, фирма Норма. Фирма Норма, това е първата фирма, която предлага правно-информационни програми в България. Т.е. още през 1985 година е образувана тази фирма Норма с заповед на Огнян Дойднов. И от 1986 по тези далечни времена се появява първата правно-информационна програма. Значи вие съществувате на пазара много отдавна. Реално чрез фирма Норма и това сливане, което е от 2010 година, сме от 30 години на пазара. Може ли това да се смята, че има голяма необходимост от подобен род услуги? Необходимостта от подобен род услуги, както виждате, след като е било осъзната още по времето на социализма, съществува. И това е много динамичен пазар, който освен това има доста участници, не сме само ние. Освен нас съществуват и други по-основни фирми, това са Апис, Лакорда, има и по-малки участници на пазара, като отделно, че Сиела Норма, освен с правно-информационни продукти, се занимава и с издателска дейност и тя е популярна също като издателство, включително има и печатница. Учебници издавате ли? Да, но ви съветвам да не ме питате за тях. Не. Защото четохме преди малко нещо за това. Надявам се, че вашите са по-перфектни, изработени добре. Да, аз ми стана интересно. Кои прибягват най-често до вашите услуги? Каква категория хора, фирми? Най-често до нашите услуги, всъщност основната категория потребители, която не може без нашите услуги, бих казал, това разбира се са юристите, като тук се включват не само адвокати, съдии, прокурори, юрисконсулти. Но освен тази основна група, която за нас е най-целева, разбира се включва една много голяма група от потребители, които нямат юридическо образование. На първо място това са икономисти, счетоводители. В държавната администрация, както и в общинската администрация, където също сме добре позиционирани, много хора работят и на тях им е необходима правна информация. Тоест информацията, която излиза от парламента и оттам през Държавен вестник, за да стигне до крайните потребители, в най-честия случай се ползва или като книжно тяло, или като правно-информационни системи, какъвто е нашия случай. Ние предлагаме една завършена правно-информационна система. Вие абсолютно всичко ли предлагате като правна услуга или имате определени сфери, в които работите? Значи тези продукти, освен правно-информационната система Сиела Норми, за която лично отговарям, се предлагат и други информационни продукти. Но основният продукт, който обхваща нормативната уредба като кодекси, закони, правилници, наредби, както и съдебната практика, която е свързана с прилагането на всичко това нещо, се предлага от продукта Сиела Норми. Ами, все пак това е един бързо развиващ се сектор, според мен. Имам предвид и новите технологии в вашата сфера. Как се обновява тази информация? Всичко, което излезе веднага ли стига до вашите потребители или преминава през известен период на обработка? Разбира се, има период на обработка, но в случая, тъй като ние в някакъв смисъл, как да кажа, конкурираме Държавен вестник. Не зная дали сте виждали какво представлява печатното издание на Държавен вестник. Държавен вестник, как?
Основната част от нашата работа е всъщност свързана с това да консолидираме текстовете, които излизат в Държавен вестник, където се казва нещо от сорта. Този текст изменя текст в къде си. И всичкото това нещо се случва в рамките обикновено на деня, още когато се отпечатва вестника, така че когато при вас дойде на хартия Държавен вестник сутринта, обикновено ние сме предоставили и актуализацията на нашите продукти. И може да прочетете... думи, правни, информационни, справочни услуги. Да. С две думи, това са правно-информационни и справочни услуги. Изпълнявате ли, така да речем, поръчки на ваши клиенти в определени насоки? Да, бизнес клиенти имам предвид. Понякога изпълняваме и такива поръчки, които са свързани с някакво проучване в някаква област, примерно, да се проучи документи, които касаят някаква материя. Да. Отделно имаме продукт, който пък вече е свързан с фирмена информация, но това не е продукта Сиела Норми, но пак е от същото звено, което се занимава с правно-информационен и справочен софтуер. Там пък се правят много често проучвания, които са свързани с фирмена информация. Добре, сега излизат доста промени в счетоводство, в данъчни документи. От началото на годината имаше доста неща и с парламента ги слушах доста. Вече обработихте ли подобни документи, предоставихте ли ги на вашите клиенти? Да, както казах, ние свършваме тази услуга в момента, в който излезе Държавен вестник, се стремиме в същия момент и ние да бъдем готови. Но извън това имаме и друга дейност, която е свързана с създаване на връзки между всички тези документи. В случая, примерно, ето имаме нов закон за счетоводството. Да. Отменя се стария закон за счетоводството, но освен самите текстове, има връзка между всички тези текстове. Препратки към други документи. Между тези документи. Така че, появявайки се новия документ, ние трябва да променим всички тези връзки между документите. Вие явно работите с много сериозен софтуер, за да осъществявате това. Това е огромно количество работа. Да, работата не е малко, но все пак ние наистина имаме и доста опит. Благодарение на това, че благодарение и на фирма Норма, част от персонала на фирма Норма и в момента работи. Добре, защо според вас трябва да се обръщаме към Сиела Норма? Какво е предимството? Каква е разликата? Защото може би има и много други подобни такива услуги. Както казах, има и други на пазара и действително хората имат избор. Да, но защо да предпочитем Сиела? Да. Защо да предпочитеме Сиела? Една от причините според мен е, че ние имаме опита да го правиме това бързо, на време и качествено. Примерно, въпросните... Добра реклама, бързо, на време и качествено. Другото, което е, предлагаме много допълнителни функционалности, които са свързани с работа с тези документи, които не се предлагат на едно хартиено издание. Да. Ако искате, мога да кажа няколко думи за функционалности. Разбира се, аз за това съм ви поканил, защото все пак трябва да започнем един разговор и да представяме интересните неща на нашата аудитория. Например, с работата с нормативни документи изисква не само просто да се запознаете с актуалния текст и да го прочетете. Да. Примерно, много често се налага да направите сравнение с текста, който е съществувал до момента. За целта в програмата има функционалност сравнение на редакции, тъй като се поддържат не само актуалните състояния на един документ. Българското законодателство е много динамично, за добро или за лошо законодателство. Има документи, които по една страница им са само измененията, които се случвали в Държавен вестник. Да. Така че чрез нашата функционалност, особено за потребители, които работят в Word, знаят какво е сравнение на документи, може лесно да видите всеки две редакции на този документ, какви са разликите и как се е променял документ. Като това може да се проследи на ниво целият документ, може да се проследи на ниво отделен член от документ. Добре, все пак живеем в материални времена. Достъпни ли са вашите услуги? Имам предвид финансовата страна на въпроса. Може би това е много важно. Защото при вас това е огромен труд, който трябва по някакъв начин да бъде възнаграден. Някога, когато е започвала
първата правно-информационна система Норма, както казах, тя е била много скъп продукт, особено за възможностите на тогавашния момент. Примерно говорим за нещо от порядъка на $1000. Да. В момента тези продукти са далеч по-достъпни. Това на годишен абонамент ли е? На годишен абонамент. Да. В момента, примерно, за нашия продукт, годишния абонамент за съществуващи клиенти е 235 лева, ако не се лъжа, годишен абонамент. Не е много за фирми. Като тук искам да кажа, че вече зависи, тъй като ако говорим за една фирма, обикновено се ползва от повече потребители, там се броят работни места, правят се големи отстъпки и цената за отделния потребител слиза значително надолу. Мислях да не ви задавам този въпрос, защото сте много години на пазара, но каква е сигурността при вас за информацията? Сигурността за информацията, както казах, е нашия дълъг опит и изградена система, по която ние въвеждаме информацията и проверяваме за това да няма погрешно подаване на информация. Примерно специално за нормативната уредба има 4 нива на такива проверки, така че да бъде максимално изчистен и верен текста, който се подава към клиента. Добре, да кажем няколко думи за това какво предложихте от началото на годината до сега. Напоследък при нас е актуална темата с функционалности, които са насочени към потребителя и най-вече получаване на информация от потребителя на личният му имейл. Например, в момента се предлага като възможност, може да си направите регистрация, така че когато излиза Държавен вестник, на вашия имейл ще се получи съдържанието на съответния брой, съответно с линкове към нашата програма, тъй като тя позволява достъп по различни начини. Единият от тези достъпи е през интернет, през браузър. Също така, понеже тук стана дума преди малко пак за парламента, за нови закони и така нататък. Редовно се говорим на тая тема, тя е вечна. Който го интересува, може да следи определени нормативни актове. Как се движат? Как се движат, включително да бъде абониран, така че когато се случи изменение, да получи известяване на почтата си. Защото нашите продукти, всъщност ние предлагаме един инструмент на много разнородна аудитория и не всеки влиза всеки ден в нашия продукт. И това е един път да направим връзка между нашия продукт и това, което ежедневно ползват хората. Личната си поща, телефоните си. Да, това е доста облегчаващо за хората, които се занимават с това, но има и нещо друго. Аз, когато ви попитах за сигурността, трябваше да допълня въпроса и с това достоверността на информацията. Как проверявате вие, защото някой път дори грешки се допускат и в Държавен вестник. Вие знаете, да. Когато се допусне грешка в Държавен вестник, ние не я отстраняваме тази грешка, нали? Да, но може би я забелязвате и предупреждавате. Да, случват се и такива неща, действително. Тогава обикновено се подава информация към Народното събрание. Ами, вие, доколкото знам, преди време направихте една подготовка за електронно правителство, електронно гласуване. Как вървят нещата? Сега, специално за електронното гласуване, може би имате предвид машинно гласуване. Нали направихте някакъв експеримент? Да, ние не сме го направили ние експеримента, ние изпълнявахме частта с... Добре, ама вие все пак го направихте. В край краища вие осигурихте реализацията му. От наша гледна точка, разбира се, е успешно, защото сме изпълнили това, което ни е било възложено. Да го организираме, да доставиме машините, да отчетеме резултатите. Като човек и като хора, които се занимавате с тази тема, има ли бъдеще според вас електронното гласуване и електронното правителство, което чакаме вече много години? Аз не знам дали ще го дочакаме, но говорим си непрекъснато за него. Маса милиони се похарчиха. Ами, ще го дочакаме, но не е по начина, по който очакват хората, нали? Тъй като те очакват бързи резултати, очакват ги да се случат веднага. Може би си представят дори да бъде срязана някаква лента, при която се открива. Това е един процес, при който, нали, се навлизат тези технологии в живота. Завода за ленти в България работи на бързи обороти, така че... Специално за електронното гласуване и в момента във фирмата няколко човек се занимават.
Докъде сте стигнали в вашата част? В нашата част ли? Да. В нашата част ние в момента просто правим едни проучвания. Дали ще има... Нали, как се прави по света, нали? Имаме няколко примера тук наблизко. Литва, Латвия, Естония, там имаше някакви опити, но и те като че ли особено за гласуването малко започнаха да се дърпат назад, но това е тема за други. Ако искате да организирате една такава дискусия, имаме една колежка в фирмата, казва се Елонора Вълова. Тя може много подробно да вземе участие. Тази вълна отмина малко, но пак ще се появи за електронното гласуване. Тя ще дойде отново, ще направим предаване, обещавам ви, защото е интересно да говорим с млади хора, с специалисти в тази област, иначе ние си говорим, ама и в край на краища ролята на телевизията, знаете, да информираме хората, да знаят. Да информира не само... И сега, тъй като трябва да ги информираме, трябва да кажем какво работите в момента и защо, пак ви питам, защо трябва да ползваме услугите на Сиела? Какво се различавате от другите? Сиела, Норма, АД, айде. Това, с което се различаваме, както казах, са някои функционалности, които примерно ги има при нас, но ги няма при конкуренцията. Кажем, основна такава функционалност в програмата е търсенето, тъй като тези продукти реално представляват стотици хиляди, даже всъщност са милиони документи, които трябва, нали, да намерите бързо това, което ви интересува. С това, примерно, при нас е развито много силно начина на търсене в програмата и бих казал, че е уникален за нашия продукт. По електронен път ли приемате заявки за услуги? Имаме възможност да се приемат и по електронен път, но в интерес на истината повечето все пак стават през търговец, физическо лице, тъй като все пак става дума за някаква по-значителна покупка в повечето случаи. Освен това, много често самите клиенти искат да им се направи демонстрация. Отива се на място, прави се демонстрация от нас. Отиват конкурентните фирми, примерно, правят демонстрация на място и потребителя избира. Над какво работихте тези дни? Какви закони вкарахте в системата? Последните дни, всъщност, както казах, при нас, особено когато се отменя един стар закон и се появява нов закон, предизвиква доста странична работа, освен чистото въвеждане на единия текст. Сега ще имате много работа. Сега ще имаме покрай закона за обществените поръчки, тъй като го очакваме поне така и планиран за понеделник, за вторник, другата седмица да бъде обнародван, а пък от тези, които вече бяха обнародвани и така нататък, преминаха доста неща. Да, но не всички предизвикват толкова, как да кажа, работа при нас. Докато някой като закона за обществените поръчки, кодекса за социално осигуряване, имаме нов кодекс от началото на годината, закона за счетоводството, предизвикват доста работа извън самото въвеждане на... Аз доколкото разбирам, имате огромна така колекция от нормативни документи и те могат да бъдат в услуга на всеки един, който пожелае. На всеки, на когото му се налага, защото понякога не, че той желае, но му се налага. Все пак традиция, опит, това си оказва влияние. Не може да го пренебрегнем и този факт. Да, защото от време на време се появяват и някои, които тепърва се опитват да навлизат в този бизнес и установяват, че не е толкова просто, колкото може би изглежда отстрани. Събираме едни текстове и ги вкарваме и ги продаваме. Какво ще кажем за електронната търговия? Електронната търговия... Има ли почва тя у нас? Зависи какво се опитвате да предлагате по електронен начин. Сега специално с книгите, макар че аз не се занимавам с книги, говоря с колегите, имаме електронна книжарница, която, доколкото знам, прави доста прилични обороти. Примерно книгите и в момента са популярни като начин на пазаруване през интернет. Хората започват вече да се обръщат към интернет. Малко по-трудно става, но и много се чете напоследък. Аз така наблюдавам, много хора четат електронни книги. Лично аз не съм фен, аз обичам книжното тяло. По-ми е така, по-близко до мен. Но много хора гледам, особено в метрото, в превозни средства.
Аз също понякога си разпечатвам и неща от програмата. Не приемайте, че всички потребители на тези продукти стоят денонощно и четат на компютрите си нещо. Включително има и примерно такива функционалности, които са насочени към разпечатване на документ. Примерно за нормативната уредба пак ще се... Добре, обръщат ли се към вас да засегнем и този въпрос? По-големи организации, например общини, защото там според мен има доста сериозна липса на специалисти, в по-малките общини особено. Обръщат ли се те към вас да потърсят специализирана информация при изработване на нормативни документи и спазването на законите в общи линии? По отношение на общините специално, мога да кажа, че имаме над 100 са клиентите, които са от страна на общините. Разграничаваме клиент от потребител, защото примерно една голяма община може да има много потребители. Разбира се, общините са едни от големите консуматори на нормативната уредба, тъй като те на ниво община се прилага голяма част от нормативната уредба и на много хора се обърнат, аз да им кажа на тези, които ни гледат в момента, към Сиела Норма АД. Да не се мутаят да ровят държавни вестници, да търсят томове с закони издадени. Понеже в държавата постоянно се променят нещата, вие внасяте тези корекции. Да, постоянните промени в някакъв смисъл са в помощ на нашия бизнес, колкото и да са неприятни за голяма част пък от хората, които трябва да прилагат законите, тези постоянни промени. Те действително пък подкрепят фирми като нашата, тъй като постоянните известявате ли, един от последните ми въпроси, вашите клиенти по електронен път, естествено, за новопостъпили документи при вас? За всички новопостъпили документи, просто особено на ниво съдебна практика, имайте на предвид, че това означава около 400 000 документа годишно. Никой не би очаквал, примерно, да бъде известяван за всеки един документ. С това, както казах, известяването е на ниво определени документи, които конкретният потребител може да зададе, че иска да бъде... Така е. Нашите зрители, може би, които се интересуват, ще се свържат с вас за повече подробности, но ние ще продължим тези разговори и в други предавания. За съжаление, сега времето ни изтече. Трябва да излъчим реклама. Ще се радвам да видя реклама на Сиела в нашите реклами. Ще предам на колежката, която се занимава с рекламата. Благодаря ви за гостуването. Благодаря ви, успех ви желая. Благодаря ви и аз.